Забележително. Чичо Стан, никой не ми вярва, като каже нещо. Към мистериозната шатра. А? Какво е? Трябва да го направя в истинския живот. Здравейте хора! Хорища бе! Ние ще направим от този дневник дневника от Gravity Falls, третия. Но как ли? Нямам си идея. Но трябва да го направим. Затова до след малко. Върнах се с... Да, червен картон. И сега трябва да го изрежем да стане по това. А пък и това тук ще го използвам за... Има една лупа. Не мога да обясня просто. И това се чуе дали да го изрежа. Двумя се. Трябва някак си да го изрежа и ще се върна. Когато се върна, за вас сигурно ще е една секунда, но за мен доста време. Така, стигнахме до тук. Залепих тук червено, тук цялото го направих, но тук ще трябва малко да го позалепя. Тук да сложа червено, тук. И да, между другото, ако искате още такива видеа, такъв тип, харесайте, дайте лайк и се абонирайте. Тук е или тук, зависи от къде гледате. Но да, вземаме едно лепило, ножица, червен лист, същия буквално, и ще го залепим. И да. Първо взимам малко лепило. Правим така. Залепим. Между другото, не знам как се е залепил с такова лепило. Него стана. И е сравнително... Ой, не падай. Здраво. Тук също ще залепя малко. И забравих да кажа, че ще го направя на български. Т.е. българска версия на дневника. Също още какво и ми... Сега как ще го залепя? Идея си нямам. Ние най-малко представа. Но ще се върна, когато го направя. Да. Сега това го залепим тук. Слепило. И надявам се да е станало. Параме така хорища. И сега просто режем елегантно по очертанието. То не е очертание, то си просто отлепи се, което е лошо. Ще го залепя и ще се върна. Няма как. Да. Каза да. Направихме цялото това. И сега ще направим ръката. Но с 6 пръста. Взех един молив. Това няма да ни трябва. Затова го махам. И между другото, не съм гледал от никъде как да си го направя. Което е много важно за подчертаване.
Но сега трябва да нарисувам тази божествена ръка. Получваме. Направо ще се върна, когато стане. Всъщност не. Ще го направя така. 3, 2, 1. Ето е великата ръка на Санфорд Пайнс. И сега ще я залепим тук. Но къде точно да стои? Ето тук, мисля. Но изчакайте малко, изчакайте спокойно. Май трябваше да е доста по-голяма. Това е интересно. На нищо. Сега ще залепим слепилца. Така. Тук не се видяли нищо. Леко е синьо, но проблем. Лепим и то става зелено, защото така работи. Синьо плюс жълто прави зелено. Тук как остана синьо? Добре. Къде точно да го залепя? Тук. Перфектно. Остава да направим и просто 3 върху ръката. Затова ще го направим. Нямам избор. Тройката е готова. И не знам дали казах, но, едно голямо но. Не целим да е перфектно. Просто го правим за забава. И за да го направя малко по-близко до оригинала, ще го направя с този молив. Съвсем лекичко. Ще го направя по-тъмно, за да изглежда по-яко. Че така жълто не изглежда много яко. И мисля, че го казах, може и да не съм, но наскоро изгледах, наскоро преди 5 дни, 4, изгледах Gravity Falls и колко му давам, бих му дал по 9 от 10 или 8,5 от 10. Защото първи сезон беше така леко скучен, но втори финал беше як. И да, сега трябва да направим едни отстрани тук и тук някъде неща, обаче малко ще го подопа повече. Така, тук. Така. То червеното не си личи много, но сега ще направим. И виждате ли тези? Тях ще направим. И тези. Да, вчера си го купих. Или днес.
Не помня вече. Така че след малко се връщам. Така, стигнах до тук. Ето, както виждате, направих и символчета, които ги има. И корицата тук има скъсано. Всеки тези всичко отзад трябва да направя скъсано. Това са маркери на арт. Да. Не е спонсорство. Остава да направим един голям, един по-малък триъгълник и да направим да е скъсано отзад доста, като и това, тук и тук, но доста по-голямо. Ще се върна тогава. За да раздравите ми хорища отново, връщаме се с нашия любим дневник. След като направих някои неща. Примерно тук, мисля, че ви показах и тея. И отстрани като цяло, но отзад е това. Това изглежда наистина скъсано. Това не е точно и това. И може би клипчето ще е малко кратко в сравнение с другите. Да, тук има това е изрязаното пластик. И сигурно ще се чудите как да направим един ефект, който е някакво по-кафяво, старомодно. Да. Сега ще ви покажа. Така, сега ще ви покажа как ще стане. С молехи и розова чаша. Защо розова, не знам. И четка. Взимаме кой цвят? Чакайте да помисля. Този е правилният цвят. Чакайте малко, мъничко. И сигурно някои от това се казват поспък. Що го правиш това? За забава. И също, защо въобще? И защо? И как въобще ще стане с едни моливи и една четка боя? Тези от вас, които не са запознати с сегашните способности на моливите, на арт материалите, това са водни, как да го кажа, водни моливи. Тоест работят като четка. И какво имам предвид като четка? Пример, тук това цялото трябва да го направим така, да е по-кафяво. Правим го така. Нали? Взимаме четката, малко потапиме. Чакайте дома. Така. И тук, ако има някакъв шум, не се чудете откъде. Чакайте. И така правим, докато не стане цялото в нашата цел. Между другото, буквално всичко, което правя аз, можете да го намерите в джунгъл. Можете да намерите хартия, ножица, чаши, не и вода, всъщност и вода да можете. Четки можете.
такива моливи, не знам дали можете, но можете доста. Само от Джъмбо. Тъй, че няма какво да се оплаквате. Ако искате да го направите и вие, следвайте просто моите стъпки. Така. Малко отсветяваме. И всъщност ще се върна. Намолих се. Ще се върна, когато се върна. За мен ще е сигурно 10 минути, 5 минути, кой да знае? Кой да знае? BTV. Така да. А пък за още една секунда. Тъй, че... Окей, ти още ли си тук? Защо си тук? Дим да те няма. Но всъщност, първо абонирай се за канала. Ако щеш да е. Ако не щеш, ти пропускаш видеа, не аз. А ако още сте тук, ай чао.